Бербатов и неотивите деца на фундация Димитър Бербатов. Носители на много награди и заслужени отличия. Вашите аплодисменти, дами и господа, са желание към тях за много парични успехи. Открит труд, с който с самочувствие казват достойно и гордо името на България. А сега, аз съм българ, че ще служа учениците от първите класа на университета. Вашите аплодисменти са Нора Тимърти.